Липсваше ми да обичам себе си. Когато бях дете, чаках мама да ме прегърне и да ми каже, че ме обича. Като тинейджър се надявах група момичета да ме харесат. Или момчето, което харесвам. Когато избрах партньора си в живота, очаквах да бъде внимателен, романтичен и много любящ. Дните, годините минаваха и чаках цветята, шоколадите, серенадите, романтичните нощи. Така и не дойдоха. Днес, в залеза си, поглеждам назад и осъзнавам, че не ми липсват хора по пътя. Това, което ми липсваше, е да се обичам повече, да се глезя, да се галя, да си пея, да си говоря хубаво и да не очаквам нищо от никого. Пропуснах да не делегирам силата си на никого, освен на себе си. Липсваше ми да бъда най-истинската си любов. Днес, в залеза си, гледам напред, прегръщам се и моля за прошка. Защото дълго време се подценявах, оставах се на страна. Сега се преоценям, оценявам се и се вкопчвам повече в себе си, знаейки, че не е его, а любов към себе си.